продължаваме и към следващата категория – устойчиви политики и практики. Да видим кой е победителят тук. Орбико България. Аплодисменти! Вървейки по зелената пътека на устойчивостта и общата мечта за едно по-зелено бъдеще, Орбико създаде инициативата Plan the Pencil, вдъхновяващ нов зелен проект, който Орбико България подготви за служителите си от цялата група. Проектът стартира началото на месец април тази година и само за един месец достига до над 8000 служители в цялата Орбико група, състояща се от 24 държави. Името на проекта идва от неговата идея, а именно специално създадените моливи от екоматериали, които съдържат семена във върха си. След употреба те могат да се засадят, за да пораснат в красиво цвете. Чрез тази инициатива Орбико се надява да вдъхнови служителите си, а и не само, и да допринесе за едно по-зелено и по-пъстро бъдеще на нашата планета. На сцената вече при нас е Кристиян Кайнаров, Supply Sales Manager Орбико България. Здравейте на всички! Искам да благодаря на организаторите за страхотното мероприятие, на което присъстваме, и също така да ви поздравя за 10 годишния юбилей. Това наистина показва една голяма ангажираност и сериозност към българския бизнес. За мен е изключителна чест за втора поредна година да получа наградата за устойчиви политики. В проекта Plan the Pencil участвам от самото начало, от първия ден. Горди сме, че след като го стартирахме в България, успяхме да го имплементираме в още 21 държави. Също така искам да отправя един апел към абсолютно всички наши колеги и партньори, с които работиме. Продължайте да насърчавате устойчивите политики и грижата към околната среда. Благодаря още един път за наградата. Поздравления! Страхотна инициатива, наистина.